Аз ви благодаря. И като говорим за така опазване на живота и на здравето, отиваме в друг аспект, там където много жертви даваме, а именно на пътя. Неизбежни са, да, инцидентите на пътя, но много от тях могат да бъдат предотвратени, особено пък тези, които се случват заради безотговорността на шофьорите. Такава е мисията на една фондация, Стефан Стефанов се казва тя. Зад нея стоят родители на загинало момче, нелепо загинало на пътя. Ние, екипът на България в 60 минути, подкрепяме каузата на близките, които въпреки болката и огромната загуба и в памет на сина си се борят да спасяват живота. Борят се в името на живота. С подкрепата и на Столична община те обикалят училища, за да обсъждат с ученици отговорността, която имаме всеки един от нас, който може да шофира на пътя и е правоспособен шофьор. Да уточня това. Сега отиваме на дискусията в 78-о училище Христо Смирненски, където беше и нашия екип, Ана Мария Георгиева и операторът Росен Петрински. Когато си млад, се чувстваш неуязвим. Вярваш, че ти предстоят само хубави неща и велики дела. Като Стефан от Банкя, който мечтава да създаде спортна зала за деца в нужда и приют за бездомни животни. Но никога няма да осъществи мечтите си, защото загива нелепо на пътя едва на 17. Неговите близки създадаха фондация Стефан Стефанов и всъщност след този трагичен инцидент смисъла на техния живот е да работят за безопасността на движението и превенция с младите хора. В училище децата са затрупани с факти и сложна материя, но научават малко за живота. Колко крехък и ценен е той. Целта на тази кампания е повече превенция сред децата, които са в възраст, която могат да се запишат да изкарат шофьорски курс. Да карат внимателно, да не се подават на адреналина, който имат и да знаят, че като се качат да шофират или да се возят, това не е електронна игра. Няма връщане назад. Игрите обаче идват на помощ, докато е време. В демонстрацията в 78-о училище Христо Смирненски младежите имат възможност да изпробват алкоочила. Има до 0,8, до 1,5, до 1,8 промила алкохол, които симулират и да може учениците, децата да видят как се изменя погледа на човек след като е употребил някакво количество алкохол. Те виждат, че правим едни игри, редат се конуси, че не могат да минат покрай конусите. Това е идеята да разберат от сега, преди да се качат в колите, че е много важно никога да не си позволяват да карат пили. Симулациите поставят младежите в условия близки до реалните, така че те да си дадат сметка на време колко висока може да е цената на безотговорността. Когато си употребява алкохол, дори една глътка не трябва да се качва зад волана. Като сме пешеходци, да не пресичаме без да се оглеждаме, а като сме шофьори, да караме с ограничението в града и извън града. Когато се качиме в колата, първото нещо, което да направим е да си сложим колана. А всичко започва още с избора на подходяща автошкола. Школата да има офис, да бъдат поканени в офиса да се запишат на курс, а не някъде аз ще дойда там и ще се запишеш. Обясняваме им какво включва програмата за обучение на един правилен, качествен шофьорски курс. Предпазваме ги от техния стремеж, като на всеки млад човек да вземе от първия път книжка. Най-важното, след като се качат на колата, е да знаят, че ще трябва да мине време, в което те ще бъдат добри шофьори. Учениците гледат и филм, в който младеж на алкохол и наркотици се качва в колата, въпреки че приятелката му се опитва да го спре. На пешеходна пътека убива майка с количка с бебе, а по-голямото и дете остава сираче. Тежък филм, наистина тежък, но той ако е лек, няма да го има ефекта. Нека по-добре сълзите на младите хора да течат в тази зала, отколкото на пътя. Наистина трябва да се говори много за спазване на законите, защото те са много важни. Така младежите си дават сметка, че хората и институциите би трябвало да са съюзници в името на живота и срещу войната на пътя. Когато всички гледаме в една посока, тогава можем да очакваме и резултати. Но наистина е време да бъдем категорични по отношение безопасността на движение по пътищата. Движението да стане едно място, където се придвижват хора, които стигат там, за където са тръгнали живи и здрави. Часовете по безопасност на пътя продължават и в други столични училища, за да осъзнаят младежите на време, че герой на пътя можеш да бъдеш само, ако уважаваш живота преди всичко останало.